Чакай да направя една страшна снимка тогава. Гледай да не падаш наляво. Налево не пада и надесно, че тук е голем брега. Давай, давай. Включи на скорост и ползвай и задната спира, задният. Да. Така, и двата крака долу. И падай нагоре, че отдолу е голем брега. Няма майта. Леко. Леко. Не да падам човек. Нищо. Още надолу. Полека. Там ще влезеш долу, къде са уния клетки, виж? Леко си. Сега прескочи леко това дърво. Така, без адега. Давай, леко. Там, леко. Там трябва да слизаш вече, пък как ще слизаш, не знам. Пущай го смело, пущай го! Пущай! Браво! Браво на Боян!